Здравейте! Днес съм ви подготвила един кратък урок, една видеодемонстрация за това как да използваме ноутбук LM за целите на нашата учебна дейност и основно ще се фокусираме върху дейностите, свързани с началото на учебната година, как да планираме и проведем една родителска среща, ако сме начинаещ класен ръководител. Какво трябва да направим в началото? Разбира се, влизаме си в Notebook LM. Ще го направя отново, за да го видите. За тези, които не са работили с Notebook LM, това, което трябва да направим в началото е да си създадем нов бележник. Тук не са чатове, не са проекти, които да систематизираме по дадена тема. Тук са бележници. И виждате това, което първоначалният екран ни показва, е, че можем да си качваме файлове, които предварително сме смъкнали на нашия компютър. Можем да прибавяме линкове от YouTube, можем да прибавяме от нашия диск определени документи, които предварително сме си качили, или направо да копираме даден текст. Можем да разрешим и да използва информация от мрежата, но за целите за този урок мисля, че това няма да е добра идея. Затова ние ще му качим 3 файла. Кои са файловете, за да подготвим една родителска среща успешно? Наредба номер 8, правилника за дейността на нашето училище и наредба номер 10. Затова аз предварително съм ги намерила в МОН, изтеглила съм ги на компютъра и сега ще ги прибавим. Качваме ги. Преди да му зададем въпрос на ноутбук, той ни дава основна информация съобразно източниците, които е получил. Затова ние трябва да му дадем конкретния промпт. Окей, ето, даваме му заданието и изчакваме. На учебната година и графика, това е точно така. Процедурите за извиняване на отсъствия, знаете, от миналата година те вече са 15. До тук изкуственият интелект се е справил много добре. Електронни профили, правилата за мобилните телефони, ще видим в правилника за дейността как са разписани. Училищната униформа, това училище има училищна униформа и облекло като задължителен елемент в учебната дейност, така че трябва и то да се спомене. И какви са санкциите и нарушенията? Това е по първата точка. Избор на родителски актив, избор на спортни дейности, съгласие за организиране на пътувания, форма на обучение, съгласие за работа с психолога, педагогическия съветник, когато това се налага, разбира се, не за всички ученици, проучване за факултативните часове и освобождаване от физическо възпитание, даване и бележка. Винаги, знаете, изкуственият интелект, независимо кой модел използваме, ни дава подглавки или така да се каже допълнителни въпроси, към които да преминем, следвайки неговия си алгоритъм. Аз обаче ви препоръчвам да следвате конкретната си цел. В случая говорим за дейности за родителска среща. Искаме накрая да направим една презентация, така че няма да се водим по това, което той ни дава, а направо ще използваме втория промпт. Пускаме го. Като тук сега на база на това, което прочетох, аз ще направя корекция. Не само избор на родителски представител, не само момент за събиране на актуални контакти на родителите, не само място за въпроси и отговори. Тук ще му задам и още не. Тъй като видеото прекъсна за малко, какво не успяхте да видите, включих във втория промпт и всичко от по-горе изброените точки. Сега ще го включа и в сама. Добре, актуализирахме и дадох промпта и изчаквам. Ето и самия сценарий за около времетраене 60 минути съм му задала. Разбира се, вие може да промените тази цифра още в втория промпт, след като си го изтеглите. Добре, увод, задължително, няма сега да се спирам на всички точки. Със сигурност убедена съм, че
ноутбук е използвал само тези 3 източника, не си измислял нищо, т.е. не халюцинира. Спомняте си, наскоро имах подобно видео, с което си говорим за халюцинациите и как да ги предотвратим. Това е един от начините. Този инструмент изцяло работи в полза и подкрепа на всеки един учител по света, защото не халюцинира, а използва информацията, която ние сме му подали. Окей, сега остава да му кажем, че реално искаме да ни създаде структура за кратка презентация. Тук съм написала, аз честно казано предпочитам повече слайдове, но за целите на упражнението да речем, че 8-10 слайда, хайде да не му даваме ограничение, винаги можем да редактираме след това. Създай структура за кратка презентация. За всеки слайд посочи заглавие, 2-3 булета, непълни изречения, само основните акценти, като идеята е ние като класни ръководители, водещи на тази родителска среща, да сме по-активните и само да се водим по тази презентация. Сега би следвало да получим структурата, а след това от студиото на ноутбук да му зададем и реално задачата да ни създаде готова презентация. И ще видим как ще се справи с тази последна задача от тази демонстрация. Добре, заглавието, данните, правилник, организацията. Предполагаме, че е включил всичко. И това, което казваме сега е създай презентацията. Когато кликнем върху бутона презентация тук вдясно, реално то ще си вземе, виждате и в указанието, въз основа на източниците, които сме подали, ще си вземе информацията и ще, зачетох се, извинявайте, и ще създаде презентация, която преценява, че трябва да включи като точки и като съдържание. Ние обаче не напразно поискахме слайдовете как да изглеждат и затова от чата аз му дадох указание да създаде презентацията. Ето, казва, че се създава успешно, акцентира върху определени елементи и винаги изречението е, че ще го намерим, ресурса, който сме искали да бъде създаден, ще се генерира ето тук долу в дясно, в студиото и се пази там, така че ние можем да го видим след като е готов. Ще видите, че можем и да го редактираме направо тук в чата, за да го направим още по-подходящ за нашите цели, ако това е необходимо, след което можем и да си го смъкнем на компютъра, за да можем да го представим на родителите. Отнема време да се състави презентация, но пък при всички положения много по-малко от времето, което ще ни отнеме да я направим в Canva или в PowerPoint, ако все още някой работи с него. Предполагам, че има колеги, които си го харесват и си го използват, но със сигурност отнема повече време. Нашата презентация вече е готова, можем да я разгледаме. Понеже не сме подали никаква заявка за дизайн, за цветове, за позициониране, за какви елементи да използва, какви шрифтове, то е взело по подразбиране. Ако не ни харесва, имаме възможност това да се смени. Малко по-технологична се е получила, доколкото виждам, но като съдържание е добре. Ми идват в повече квадратчетата, разсейват леко, но сега ще се опитаме да ги премахнем, да видим дали ще се получи. Ето тук горе ще коригираме. Имам някакво съмнение, че ще трябва слайд по слайд, но да опитаме. Ето сега можем да си зададем промяна. Виждате, ето, появява се нов
файл с самата корекция. Преди около 1 минута дадох тази заявка, вече е готова, редакцията малко по-бързо се случва. Хайде да видим дали се е справило. Да, така си мислех, че само за първия слайд ще успее да направи редакцията. Всички останали са си отново с квадратчетата. Ами, това, което трябва да направя сега е за всеки един слайд да му задам същата задача. Ако нещо не ми харесва, мога да си сменя в момента, в който ще редактирам дадения слайд, да му дам, поне това е моята практика, вие направете както прецените за добре. Ако искам да му подам повече от една задача, си ги разписвам под формата на номерация. Например, премахни и на второ място ще му кажа, например, за да ни разбере коя част от текста точно му казваме, че искаме да редактира, аз ги слагам в кавички, защото много по-лесно изкуственият интелект чете по този начин. Също така, когато давам промпт, понякога го слагам в кавички, ако има и друг текст около него, за да може той да си вземе тази информация по много по-лесен за обработка начин. И тук искам да му кажа да бъде на един ред, ако се налага, намали размера на шрифта. И отново, за съжаление, ще трябва да изчакам корекцията. Така до края на слайдовете, но в крайна сметка имам един готов зададен шаблон по всички необходими точки, които вече обсъдихме в чата, заедно с въпросния изкуствен интелект. И по този начин мога само да редактирам, като последната дума е моя като класен ръководител и като педагогически специалист и в същото време имам една добра основа за работа и за корекция, така че да спестя повече време за себе си. Ако това съдържание ви харесва, последвайте ме в Facebook Образование в дигитална среда с Кремена Петрова за повече спестено време заедно с помощта на изкуствения интелект.